Здравейте, аз съм Емил Димитров и в този видео урок ще ви обясня и покажа как да се научите силово набиране с винт. Силовото набиране с винт е съставано от две части, първата от тях основно силова е силовото набиране, а втората е атрактивна част, това е 360 градусовия винт и в този видео урок ще разгледаме втората част. В първият видео урок, който ми е за годината, под номер 1 в профила, може да видите видео урока, който е за силово набиране, понеже силовото набиране е фундамент при изучаването на силово набиране 360. Като за начало, след като сте загрели ставите, е препоръчително да направите от 5 до 7 силови набирания с цел да загреете мускулатурата. Естествено не пропускайте магнези, особено през горещите летни дни, когато дланите ви се хлъзгат за да предотвратите евентуални изпускания от лоста. Първото упражнение, което ще ви бъде от полза при изучаването на силовото набиране с вин, това са плиометричните лицеви опори или тези лицеви опори, при които възоснова на силния ласък, отлепете дланите от земята, може да ги правите под вида на фристайл с пляскания, пред гърди, зад гръб, 360 за по-напредналите и така нататък. Първоначално ви съветвам да започнете на земя да ги правите или ако се намерите като този рейл, на който ги правя аз, също е доста удобно. Следващият елемент, който трябва да освоите е елемента с отхвърлянето от лоста. Нужно е да застанете в изходна позиция за силово набиране, т.е. горната ви част на тялото да е над нивото на лоста като правите прожениране, което идва от тласъка от краката. После се пробвайте да се пуснете от лоста, така че да усетите свободното падане. После добавете 180 градуса, като правите лека чупка в кръста и по този начин се получава въртела. Ето сега ще видите още веднъж на 180 градуса. Правим отхвърлянето. Хоп! 180 градуса. После добавяме още половинка и правим въртел на 360 градуса по абсолютно същия начин, само че по-рязко. Старайте се да хванете лоста, по този начин визуализирате успешното силово 360 градуса. Ето още веднъж. И след като сте направили по този начин силово 360, просто пробайте да свиете краката. Т.е. направете силово 360 на по-нисък лост. Ако имате все още страх да го правите от високо. И след като сте го направили достатъчно пъти, може да пристъпите към направата на силово набиране 360 на по-висок лост, като този. С което движението ви е 100% освоено. Надявам се да съм ви помогнал, желая ви успех при научаването и до нови срещи!